3,50. От тези чашките нещо. Здравейте, хора! Днес сме се събрали в Петърч и сме купили интересна селекция от сладки изкушения. Имаме бисквити с шоколад, вафлички без захар, най-различни неща. Да, и са веган. А тези са крайно не веган, 32% масло. Аз съм тук за да дегустирам. Аз дори не знаех, че снимаме вече. На здраве! С сладко сокче, което май няма много захар. Надявам се, защото вече ще умра. Има потвърдители, така че поне сладкото усещане си е там, което е най-важното. От кое започваме сега? Аз предлагам поред да ги караме. Да, добре. Айде. И естествено всеки трябва да си каже мнението и да препоръчваме на нашите зрители. Или не. Заповядай, Цани. Това са бисквитки от Lidl. Така че са широко достъпни. Имат коробче. Аз лично имат коробче на картинката. ги оценявам 10 от 10, защото това са ми любимите бисквити, аз ги купих. Винаги комбинацията между бисквита, облечена в шоколада, ама от едната страна само, е много добра. От задната страна има една бисквитка, която не е точно Пети Бюр бисквитка, но много прилича и ми напомня на детството ми и давам 8 от 10. Има същите, ама ти си взе тази от черен шоколад. Не бе, те от тук взех, нали? Казахме подред. А тази кой я взе? Не знам. Нашия оператор! Да. Оператора също се слажда. Тази същата, ама с черен шоколад. Аз съм за 9 от 10. Много е схожи. Аз давам 9 от 10, защото този черен шоколад не ми харесва много. Бисквитите са... Чакайте. Това, че има ръка за фон е златно, това, че не оказва влияние двойно. Бискино. И струват примерно 2 лева. Единственото ми забележка е, че са малко препечени бисквити. Идеално. На мен те с черен шоколад повече ми харесаха, защото аз повече харесвам черен шоколад, тъй че аз дам 9 от 10, но за мен това е увеличение. Обичаме. Аз съм на 6 от 10 на черните. Самият черен шоколад не е хубав много. Почти сте като в черешката. Той е някак супер неловко. Трябва да се караме. Ние стигаме до тази част, където са моите любими неща, какво ще си я даваш ниски оценки, ще си изпопребим даже. Какво е това? Аз не разбрах, я ми обяснете. Това са бисквити, които отговарят на 32% масло, какво ти знаеш това. Сега пише се това. Ами също доста маслени са на вкус, това не може да се отрече. Аз лично много ги харесвам и им давам 8 от 10. Мисля, че там няма и по-хубави маслени бисквити. На Lidl имаше един много хубави. Тези на Lidl. На мен ми е много смешно, че отново ще кажа нещо от детството си. Когато бях малък, имаше една сладкарница точно на улица Търговска в Перник и там продаваха масленки. И тези масленки бяха малко по-специфични спрямо тези маслени бисквити, защото бяха покрити с огромно количество пудра захар. Сега ще помоля асистент, ако може да даде поне 6 кг пудра захар, за да може да се насладим наистина на тези хранички. Ние сме любители на сладкото и сме се запасили с големи пакети пудра захар. Тук имаме 6 кг 6 кг пудра захар, за ако нещо се окаже, че не са достатъчно... Ако не са достатъчно сладки бисквитите, тук имаме пудра захар 6 кг. Това е защото ние пием неща без захар. Ако тази не стигне, ако подеш ще стане... 12 кг. Много добра пудра захар. На човек по 4. Благодаря за помощта. Следващото, което отваряме, са лукумки, но забележете, лукумки с розов лукум, което е супер добро. Аз подозирам, че в тази стая започва да се пълни с въглероден оксид. Много ми лиже на пуша. Много се разгорещихме. Между другото, аз
Той е полезно Не за чух да кажем мозъка. нещо за Ами ще кажем бисквитките. за веган. За веган без Веган захар бисквитките. за 3,60. 3,60 без захар веган с лимон. С лимон, това аз това ги купих, защото с лимон, не защото са без захар. Лимонов вкус. Да, отговаря на 1% лимон. Често казвам, очаквах да е по-малко подходящ материал за тъпкане, но тотално мога да си представя как може да си ударя кутия такива. Не е твърде лимонен, защото като ми е твърде лимонен, имам чувството, че нямам препарат за миене. Като е Тези sugar неща- free, може ли да сравним калориите с нещо? Пример, на толумбите калориите са 250 килокалории на 100 грама. На толумбите. Това е много малко. Какво? Защото има много Това не вода. е вярно. Това не е на суха маса. Охо. Оп, оп. Не, бе! Не върху камерата, бе! Ало! Как е? Обаче ето тези сладките са 535 килокалории на 100 грама. Това е 512. Ами май ще трябва да се Може тъпчи би в да. толумби. Или от печката. Това са лукумки. Аз съм много голям фен на Иво ни лукумките. взе опаковката на другите. И я наряза. Наистина съм много голям фен. Така че няма как да разберем колко са. Е, Лукумките сега са ще ви я с пудра дам. захар, Но не достатъчно. но не е достатъчно. Оп, ей така. Ето има пудра захар по лукумките. Виж, де? Добър цвят има лукума. Ами на розов лукум. Защо имаме банери? Слочо. Трябва да го направиш с транзишън, да го завъртиш и да го сложиш така пред камера. Като PowerPoint. А това пробвахте ли го? Да. Много е добро. Да реализираш шахмат. Следващото са чудни хапки. Сладки с мармалад. С мармалад. Ами не е ясно. На шипко С изглежда. лими. Намалени неща в Kaufland. Ябълко? взехте. Не само. Не пише. Пише А, има 30%. какво да Ябълко. хочеш. Така ли? Да, ще Пак. го правиш. Интересно какво е за ябълко. Хубавото на тези чудни хапки е, че Кога спря да работи? бяха Не знам. под 10 лева килото, което мисля, че е много добра сделка. Не работеше, звънеше. 400 грама бяха 3,70, Ами, което колко прави на 1000 грама. Хубаво е тестото. 9,25. 9,25 на кило. Аз мисля, че това е топ сделката. Каквито И да са са на вкус, вкусни. аз съм впечатлен. И за вкусни. Да, защото е сочно. Килокалории. Също са доста добри. 441. Какво ми харесва от лукумките? Ами на мен лукумките ми харесват повече, защото обичам лукум. от тези са тежки. Ох, това е да. Трябваше да вземем и от тези прасковите. Ох, аз много се чух и да се ебавам, не се притесняйте, че сме взели само сладки, аз съм взел и плодове. И трябваше да И аз съм вземем взела плодове. нещо с... Я ти не разбра шегата. Аз я разбрах, ама реших да кажа, че съм взела плодове. Има 3 различни вида. Ами аз ще си взема такава база. Обичам с ядки. Приличат на фастъци, но фастъците са много полезни ядки. Ами аз лично им дам 4 от 10. Аз ще им дам 10 от 10, защото това са ми любимите. Малко ме е срам да се прекръствам в клипче. Ема това са погребални сладки, те че са... Не са най-добрите сладки, защото очевидно хората... Умираш от кеф. Така става позне. Хората обикновено ги дадат в много гадни моменти, защото се очаква, че подобряват настроението, защото са много добри. И те са. Освен, че Доби мисля, че са 4 от 10. За мен са повече, за мен са 9 или 10. Ами, да. Вчера дето тези, които ти беше донесъл вкъщи, ми харесаха повече. И отвътре са с сладко, а тези са с някакъв шоколадов крем. Да, аз ми харесвам шоколадов крем. За това с колумбите няма да е лесно. Си е брало лайката. Ама реално е като някакъв магазин, който е много... Много ще се омажем. Откъсни си малко. Абе аз това си мисля, ма дали първо да не атакуваме това, защото след това ще се омажем. Значи аз съм яла ето тези, обаче с Боровец. фастъци и са много добри. Много добри с фастъци. Крастави Тези сладки. подозирам, че са същите. Тумфени бисквити. Мисля, че са крастави сладки. Ама виж ги как изглеждат, това са крастави сладки, ето за зрителите. Дама, твоята ръка не се вижда изобщо.
После трябва да ги подредим по първите, които са любимците. Ами аз мога да кажа Явно трябва. Ние приемаме избрахме да даваме точно, можехме да даваме назад от захар. Ау, те изглеждат много добре. Много са приятни на пипане. Да, така, стават за масажор. Много интересна визия. Шоколада мирише много хубаво, точно като бомбоните на сушър с такова мирише. Да, вътре има някакво... Да. От лепковото нещо има тук отгоре, което по принцип е 98% захар, тъй че очаквам да е много добро. Сластъци са по-хубави. На тези им давам 7 от 10. Сластъци са 12 от 10. И доста е добро, да. Много са добри. Лептат по зъбите, което винаги е добър признак за сладко. После може да си борим кариесите. Някакво ревю на зъбите в клипче. Между другото, аз нямам нито една пломба. След това ще трябват. Аз имам достатъчно. За всички. И цифрените ли си? Да. О, вау, аз съм на 9. Ами, заповядай. О, аз не мога. Може ли да взема просто тук малко? Така, стигнахме до толумбите. Аз мразя сиропирани неща, така че давам 3 от 10. Знаете ли какви толумби обичам аз? На Фантастико толумбите като са стари. Тя ги Защото са харесвам. изсъхнали ли? Да. Не, си беше очевидно. Добре. Кое ви хареса най-много? Рали, кое ти хареса най-много? Честно казано, ето тези ми харесаха най-много. Погребалните сладки са фаворита на Рали. След това криспи сладките. Криспитата. Краставите? Наборовете са между другото те. И накрая тези Бискино. То не се видео вижда. с Да. шоколад. Направи транзишън. Добре. Тя се смее и не може да говори, аз ще кажа на мен кои най-много ми харесаха. Ами... Много е трудно да не поставя на първо място погребалните сладки, защото то буквално има идеята да са най-доброто нещо за кофти моменти. На второ място... чакай, само първо казваме, кажи сега Доби ти. За мен на първо място погребалните сладки също както при За Рали. мен на първо място са тези, половин бисквитка, Кажи на половин второ. шоколад. На второ са ми лукумките с розов такова. И на трето място може би са криспитата. Айде, криспитата май сме на трето. За мен на второ място са маслените сладки. Това е много голямо предателство, защото тях не ги купихме ние и не ми дойде този къл. Мисля, че те са топ мега добри. В тях има много захар, има много мъзнини. Точно от каквото не се нуждае човек. Тъй, че идеално е. Това, че операторите си взимат точно пред обектива, показва, че са много добри оператори. И на трето място поставям чудните хапки. Трябва да рекламираме повече чудните хапки. Не защото са най-добри на вкус, а защото човек обича да се натъпчи със сладко и те предлагат най-доброто натъпкване спрямо цена. Рали ти? Второ, трето място? Аз не казах. Аз ще разкажа една история какво съм правила за сладко. Значи, знаете ли, има едни кексчета, те се водят маслени кексчета. И те са в пакетче, прозрачно и са в една метална кисийка такова за кексчета. Обаче тези кексчета, аз ги обожавах като дете, обаче единственото място, на което знаех, че се продават, е лавката в Пирогов. 2 пъти съм падала, т.е. един път съм падала, а един път Леля ми прескрипа с врата ръката и то нищо ми нямаше, но аз си казах, че ми има, за да можем да отидем до Пирогов, за да си купя такива кексчета. Аз имам гадни истории, ма никой не са били за сладко. Мисля, че ти си царицата на сладкото.
Печелиш! Печелиш! Много бяха. Мисля, че това бяха прекрасни финални думи. Освен ако нямаш какво да добавиш. Да, благодаря на всички, които гледахте и искрено съжалявам, че станахте свидетели на това. Да ви е сладко! Чао!